Добър вечер. Добър вечер на всички. Отново сме в предаването "Бедността е болест" и тази вечер имаме гост, който ще разкаже малко за работата с деца относно личните финанси, нали така? И постигането на целите. Представи се да кажеш за себе си, за проекта малко повече. Казвам се Александър Котаров, на 30 години съм, предприемач, иноватор и второстепенен автор. Като предприемач се определям на база опита си от 11 годишна възраст до ден днешен, всъщност в боравенето на различни финансови инструменти,